Добре дошли в футбол. Ще те банна. Добре дошли в футбол. Дано нападеш шарт на кура. Фак. Кажиха ново видео, отивам да гледам. Бати, джерков френда, брат. Или какво правиш тук, бе? Айде! Какво? Мерсио. За нещо? Тея, Пробе, Филипс. Пробе, Филипс. Так. Какво играете, бе? Играем Genshin Impact. Наистина ли? да наистина играме гейшен футбол. Бро, тя е платна. Не, мале, човек. Мале! Мале, ще ви бия. Както и да имам, че аз отивам да сера. Добре, поне нямам най-много карти в играта. Помниш ли, Иван, колко карти имаше? 70. Малко карти. Айде! Ай, Не, карма! Какво? Така ли ще играем? Ей, да се еба, майка. Така, само нулички. аз си Ники, човек. Знаеш ко, ти можеш жълта. Добре, бе, как не е жълта, бе? Не ще да победиш първи, майка ти да еба. Аз съм гей! Ей, предена. Ей, чакай малко. Значи искаш да ми кажеш, че ще гледаш Калогера Sisters, а няма да играеш с нас. А не беше ли Bros Before Holes? Ти го начука, който не ти го е начукал. Си човек да си жив. Ня карта, аз знам. Не, нямам синя карта. Дано бразилската статуя да влезе у вас. Не бе, дано Ким Джонг Ун статуята да влезе в теб. Фак. Малко бе, Динко рекордва ли? Да. Шит. Добре, каквото казвам.